Георги Ганев от Продължаваме промяната Демократична България вече ни очаква пред камерата ни в кулоарите. Здравейте, господин Ганев. Здравейте. Еврозоната. Говорих си преди буквално няколко минути с вашия колега Станислав Балабанов от Има такъв народ и той каза, че категорично България няма да влезе в еврозоната 25-та, нито ще влезе по-до година. Ще влезе тогава, когато се стабилизира, образно казано, не го цитирам коректно, перефразирам, когато финансовата ни политика се стабилизира и поеме по-различна от тази посока, която в момента дава тази власт. Какво мислите? Това ви питам. Не съм съгласен с господин Балабанов. Първо, не мисля, че в момента финансовата политика, каквото и да означава това, защото такъв термин в теорията за икономическата политика няма. Има фискална, има парична, има, разбира се, политика по доходите и други микрополитики, социална и така нататък. Финансова няма. Не знам какво има предвид господин Балабанов, като говори, че финансовата политика била нестабилна. Напротив, всички данни, податки, свидетелства, изказвания сочат, че българската финансова система е изключително стабилна. С изключение на, може би, ускореното кредитиране към домакинствата, което БНБ е идентифицирала като предизвикателство, по което взема мерки. Така че господин Балабанов просто няма никакви основания за приказките, които приказва. Посочи като акцент в тезата му и дефицита за миналата година. Понеже не мога в момента наистина да възпроизведа точните му думи, ще ви дам за пример пък мнението на икономисти, които са ни гостували по въпроса. И те казаха, че това да намалиш дефицита не е някаква сложност, защото в крайна сметка от капиталовите разходи ти намаляш дефицита. Да, след като си успял да го намалиш, винаги е много лесно. Дайте се казва, всеки е велик треньор в понеделник. Това отговаряте на такива аргументи? Да. Като контраргумент, това. Добре. Да кажат как да се намали дефицита в бъдеще време, не да ми говорят колко било лесно да стане в минало време. С инфлацията какво става? Очевидно с дефицита проблем нямаме, казват и финансовото министерство, прогнозират заместник финансови министри, ми бяха тук на гости и казаха, няма да имаме най-вероятно проблем с дефицита и през тази година, 24-та. Абсолютно, с инфлацията, сигурно е, че няма да имаме проблем. С инфлацията обаче проблема стои на дневен ред и той е доста сериозен от гледна точка и на конвергентния доклад, който очакваме за влизането в еврото. Трябва да понижим с немалко проценти надолу. Най-после стигнахме до истински важния въпрос, а не някакви лакърдии за несъществуващи проблеми. Единствения критерий, те са между другото много и далече са само числово-икономическите критерии, единственият критерий, който става предизвикателство за България, този за инфлацията, критерия да го повторя, защото изключително много хора говорят крайно некомпетентно по въпроса, средногодишната, това означава средното ниво на ценовото равнище за последните 12 месеца, разделено на средното ниво на ценовото равнище за предхождащите ги 12 месеца. По хармонизирания индекс на потребителски цени, не националния, не този, който чуваме в новините всеки месец, трябва да бъде 1.5 пункта над трите страни в Европейския съюз с най-добро инфлационно представяне, не с най-ниска инфлация. И това е изключително важно да не се забравя. Там все още България, извън критерия, дори ако приемем най-щедра дефиниция за това, кои са трите страни с най-добро инфлационно представяне в Европейския съюз, но се придвижва последните месеци със сравнително бързо темпо към изпълняване на този критерий. И за следващите 5 месеца не е сигурно дали ще го достигне. Но, както знаем, рамката за приемане на членове в еврозоната позволява и конвергентен доклад и в останалата част на годината да се поиска изрично само за България. Този, който предстои да излезе през юни месец след европейските избори, е стандартният конвергентен доклад веднъж на 2 години, който се прави винаги за всички страни, които не са в еврозоната. Но България може да си поиска отделен във всеки един момент. БНБ ще затяга кредитирането, това стана ясно. Тя го затяга вече повече от година, трябва да се признае. Няма да стане само днес.
Въпросът е, това ли е единствената мярка, която може да намали инфлацията, или са необходими и други инструменти, които властта може да използва в този момент? Питам ви абсолютно без да съм наясно какви са възможните инструменти, има ли такива? Основният възможен останал инструмент, доколкото в България няма самостоятелна парична политика, при в режим на паричен съвет или валутен борд, както е известен, нали, държавата няма самостоятелна парична политика. Единствено, което Централната банка може да прави, и тя го прави, да затяга възможностите за ръст на кредитите от страна на банките, по-високи буфери и така нататък. Това, което държавата, изпълнителната, заедно с законодателното, предимно изпълнителната, може да прави, е да не дава стимули по линия на фискалната политика, т.е. по линия на харчване на държавата. Т.е. това, което може да се направи, доколкото може да се задържат някои разходи за останалата част на годината, за да не влизат сега парите в тези месеци и да не повишават ценовото равнище. Това също не бих очаквал да е някакъв голям ефект. Просто инфлацията в една страна в валутен борд е функция на много други неща и изключително малко на държавната политика. В момента всички тези неща са в посока българската инфлация да спада по-бързо от тази в Европейския съюз. Въпросът е кога това ще достигне до влизане на България в критерия. Господин Ганев, знам, че ще е трудно за вас най-вероятно, тъй като в момента сте и политическо лице. В крайна сметка сте депутат, част от парламентарна група, да, с конкретни политики. Освен това, мнозинство. Обаче, през вашата икономическа експертиза на икономист, не мислите ли, че е крайно време на база антиевропейската риторика, идеите да отложим еврото до 38-ма година и така нататък, и така нататък, да започне да се осведомяват хората, не просто с тази кампания, която бегло забелязваме, че вече е в ход, какво ще се случи, а и в цените, в самите търговски обекти. Левове и евро. Хората се притесняват, да, действителност от това как точно ще се сформира цената от лев в евро. Дали ще е по-висока? Как ще се закръгля, ако щете? Ами, нали всички в България знаем за 1.9553, предполагам, да, това няма нужда да се разяснява. Надявам се, ами, да. Ами в продължение на около половин година преди приемането на България в еврозона, т.е. членството на България в еврозоната, когато българската валута ще стане еврото, ще има паралелни цени в магазин, ще има по две числа. Колкото е в левове и колкото е в евро. И всеки българин ще може да види дали едното делено от другото дава 1.95583 или е нещо различно. И ако е различно, да го проблематизира, разбира се, да направи скандал най-малко в съответния магазин. Това ще върви половин година преди и известно време, може би около месец, след членството на България в еврозона, да е ясно, че съотношенията между цените в левове и в евро са останали непроменени. Обикновено и самите цени не се променят много в този период, т.е. почти няма инфлация. Така че българите ще могат да проследят ясно. Но това е една част от винаги влизането на всяка страна в еврозоната, всички 20 до момента членки на еврозоната, е имало такъв период на паралелно съществуващи етикети с цени, да, и в двете валути. Понеже го знаем това и затова ви питам кога в крайна сметка, казахте 6 месеца преди да влезе еврото. Да, обикновено. Практиката около половин година преди датата за членство. И при нас сега кога да го очакваме или не можем още да кажем, докато не видим конвергентния доклад? Не е толкова конвергентния доклад, колкото цялата рамка. Отново, както ви казах, ако нашите партньори имат желанието да България да бъде разрешено да поиска конвергентен доклад във втората половина на годината и всичко останало бъде под условие, че в този конвергентен доклад ние ще изпълняваме всички критерии, но подготовката фактически започне, тогава най-вероятно от юли месец ще можем да виждаме двойните цени. Преди няколко дни замислих се дали е ден, два или три. Няма никакво значение. Доскорошния представител на представителството, прощавайте, на Европейската комисия в Хърватия обаче, който е българин, господин Огнян Златев, беше в нашия ефир. И разказа как са се случили нещата в Хърватия. Там е имало мерки от страна на държавата по отношение на недобросъвестните търговци, които са се навъдили, появили са се след приемане на еврото, които са спекулирали с цената. Трябва ли да почерпим опит от Хърватия в тази посока? Разбира се,
не само от Хърватия, но от всички, особено източноевропейски страни, които са присъединявали до сега. Говорим за Словения, Словакия, трите балтийски страни, където, даже много преди Хърватия, този опит е известен. Винаги се намира хора, дето се опитват да ловят шарани в водата около промяната на валутата. Има добра практика. Ние ще почерпим не само от Хърватия, но и от другите страни, кои мерки са били най-ефективни. Това, което е извод, който аз знам от литературата, изследвала този въпрос, е, че активността на самите граждани и граждански организации, които да съобщават за подобни практики, е изключително важна, защото е трудно в един съкратен ударен период от време държавната администрация да наблюдава всичко, което обикновено не е под нейното наблюдение. И затова гражданите малко да послужат, и това го правят. Между другото и в Хърватия било така, и в Словения, още първата, която прие еврото от източноевропейските, очи и уши на държавата, за да й помагат да разбира, когато някой използва лоши практики и да може да бъде санкциониран на време и видимо за всички, за да се дестимулират други подобни калпазани. Доколкото разбирам, връщам се пак на инфлацията. Хубаво е, че вече се говори за такива мерки и у нас по отношение на евентуално спекулиране с цените от търговци. По отношение на инфлацията, доколкото така четох и се информирах и слушах мнения, трябва да си смъкнем инфлацията с около 3% или малко над 3%. Греша ли? Само ми кажете. Ами в момента грешите. При най-щедрата дефиниция за критерия, аз имам един файл, в който ги изчислявам. Това по никакъв начин не ангажира Европейската централна банка. Тя е институцията, която в крайна сметка определя критерия. Ма нали се сравняваме с трите европейски държави с най-ниска инфлация? Не се сравняваме с тях, както ви казах. Сравняваме се с трите европейски държави с най-добра инфлация. Не най-ниска. Европейската централна банка и икономическата теория изрично и двете подчертават, че има такова нещо като недобро ниска инфлация. Твърде ниска. А да не говорим за дефлацията. За дефлацията, да, защото аз изрично го казах и ето вие повторихте невярната штампа. Не най-ниска, най-добра. Има такова нещо като... Дайте сега, като ми се карате като така, обяснете да. Каква е разликата между най-ниската и най-добрата инфлация. Най-добрата инфлация, тази, която също е най-близо до критерия за ценова стабилност на Европейската централна банка, която е 2% годишно. Така. Ако някоя държава е на минус 2%, това не е добра инфлация. Ниска е, по-ниска е, математически минус 2 е по-малко от 2, но не е добра. Добре, значи какво трябва да стигнем до колко процента? До момента винаги, само да ви кажа, до момента винаги Европейската централна банка е изключвала от изчислението на критерия страни, които са с повече от 1,5% по-ниска от средната за еврозоната инфлация. И хайде сега, след като така, аз наистина благодаря за забележката, защото е важно това, което казвате, да пресметнем колко трябва да ни да понижим инфлацията си. Така, не съм в главата на Европейската централна банка, но ако вземем, изключим всички страни, които са с повече от 1,5% по-ниска от средната за еврозоната инфлация, ние сме на около 1,7 пункта от критерия в момента. Сериозно? Само 1,7? Да. И за последния месец разликата е намаляла с 0,5 пункта. А това е най-щедрата дефиниция. От най-малко щедрата, ако вземем трите с наистина най-ниска, включая дефлацията в Белгия, която почти сигурно ще бъде изключена от критерия, но да я вземем и нея за момента, тогава сме на около 4 пункта от критерия. Да, аз по-скоро това визирах, защото го слушам и от вашите колеги. И това намалява с около 0,8 пункта на месец. Тая разлика. Така, и какво е възможното да постигнем ние според вас и изобщо прогнозата ви ще успеем ли до 1 януари 25-та? Защото пък се чуха и прогнози за това, че ще влезем, защо не едновременно, пълноправно в Шенген и в еврозоната, ама 6 месеца по-късно от датата 1 януари 25-та. Ние в Шенген сме пълноправно влезли. Това е още една мантра, която се повтаря безсмислено. Добре, ние сме да влезем и по сухопътните на Шенген, ни граници. Само че с отлагане на приложението на Шенген за България и Румъния по отношение на една от трите възможни опции. Така, както бяхме пълноправни членове на Европейския съюз, но с наблюдение върху съдебната система, много добре го помним всички.
А по отношение няма някакво обвързване между Шенген и Еврозона. Никога не е имал, разбира се. Казвам го просто за ваша информация. Нещо, което се е чуло тук в студиото. Не знам, някой просто бухрумва и се чуди какви разкази да разказва, за да е интересно. Върнете се на еврозоната само за прогноза. Можем ли да успеем да си намалим толкова инфлацията? Ами честно да ви кажа, преди една година вероятността бих дал за по-малка от 1%. От тогава насам непрекъснато в моята глава поне се покачва тази вероятност. Това е чисто субективно преживяване. За момента вече в моята глава води 50% стига тази вероятност, така че става все по-вероятно с всеки изминал ден. Стига да не се случи някакво обръщане в тенденцията да се доближаваме до критерия. Само да напомня, последния един месец инфлацията в еврозоната се повиши, годишната, не средногодишна, но годишната, докато България продължи да спада с около пункт на месец. Добре. На финала сме на нашия разговор. Последният ми въпрос ще ви помоля да отговорите на това какво продължава опозицията да поддържа, тъй като споменахме Шенген. И с господин Балабанов преди малко пак се чуха техните заявки за това, че България е застрашена от хиляди бежанци поради факта, че властта е подписала споразумение с Австрия за влизането ни в Шенген. И там какво пишело? Единственото, което мога да отговоря на тези приказки за не знам колко милиарда чужденци, които ще влязат в България, е, че не, нямам сестра. И нищо повече? Нищо повече не мога да кажа на тези глупости. Не, нямам сестра. И аз да ви попитам, вие чели ли сте документа, който е подписан? Да, чел съм документа, който е подписан. Той просто каза, че България по-стриктно трябва да се изпълнява задълженията по Дъблинското споразумение. Нещо повече пише ли там? По силата на което за миналата година, поради наше офлянкване, вместо 193 са влезли 113 човека от Австрия. Нещо повече от това не пише. Няма повече от това, разбирате. Добре. Няма сестра. Няма сестра замесена. Не се ядосвайте на мен, господин Ганев. Само това ще ви кажа. Такива са... Такава е риториката в Народното събрание. Да, защото... Чувайки аргументите на властта, посочваме ги на опозицията. Те казват, вие чели ли сте? На безпомощна опозиция, която няма сериозни аргументи, риториката се свежда до обвинения в това, каква била сестра ми. Най-лошото, знаете ли кое? Не, че вие се обяснявате или някой друг ваш колега, а че се говорят неща, които малко или много всяват паника в обществото и опасения, че нещо предстои да се случи. Това оказвам, бизнес модела чисто на тези партии, да, за съжаление. Може би с малкото изключение на БСП, която понякога наистина е, как да го кажа, аргументирана опозиция, т.е. намира някакви аргументи и сериозно ги излага, които имат тежест. За разлика от тях, другите две опозиционни партии са предимно продавачи на страх. Те няма, понеже нямат аргументи, се опитват да измислят нещо, което си мислят, че ще прозвучи страшно на хората. И после го повтарят лъжата, белки им стана истина. Благодаря ви, господин Ганев, за този разговор. Успешен работен ден и на вас. Продължаваме сега.